Здравейте, аз съм Бисер Варчев, вътрешният човек на борсовото предаване Insider. Да започваме. Започваме с пазарния тренд, както винаги. Акциите тази седмица започнаха второто тримесечие, както приключиха и първото, с още болка. Смятаме, че чисто финансовата и ликвидна несигурност достигна края си благодарение на организираните действия от големите централни банки. Големите икономики стимулират допълнително пазарите с масивните програми за количествени облекчения, за които всички вие четете. Това обаче не означава, че всичко е приключило. Рисковете за глобалната икономика и ударът върху приходите на компаниите все още не са напълно оценени от инвеститорите, не са напълно изиграни. Това само по себе си е типичен модел за кризата. Пазарите рядко отскачат всички едновременно. По някой път някои пазари, като например комодити, изпреварват, Форекс издърпва по-късно и така нататък. Текущата ситуация... Трейдерите към момента се надяват текущата ситуация да има V-образната форма, т.е. бързото възстановяване на пазарите. Но вместо това възстановяването, което виждаме в момента, е поетапно. В така създалата ситуация е прекалено късно да се продава, но и прекалено рано да се купува. Позитивното в случая е, че Тръмп омаловажи кризата при срещата с сенаторите, като каза: "Справяме се чудесно, това нещо ще изчезне, просто стойте спокойни." Някои от най-хаотичните движения на пазарите бяха подсилени от инвеститорите, принудени да продават чрез предварително програмирани стратегии за търговия, които реагират на скока на волатилността. И така, как да защитиме капитала си в такава ситуация? Един пример. Една от тях е така наречената стратегия за паритет на риска, като тази на Bridgewater, на Ray Dalio, и същото използване от AQR Capital Management, и от най-големите менеджери на пари в света. Тези фондове прилагат leverage, често чрез деривативи, като части от своите портфолиа. Така че рисковия коефициент на акциите значително да се понижи, често доближаващи до този на облигациите в името на риск паритета или така наречения риск. Дейвид Бибер, Quantitative Analyzer в Citigroup, смята, че фондовете, които прилагат стратегията за риск паритет, са се понижили нивата си на leverage с 85%, което е абсолютен рекорд. Т.е. бягане от риска, което означава страх. И това е само за последните няколко седмици. Той също така коментира, че carry trades на облигациите и фьючерсните пазари, където инвеститорите заемат или продават нискодоходен актив и инвестира постъпление в друг с по-висока доходност, са паднали с безпрецедентен обем. В същото време Deutsche Bank отбелязва, че хедж фондовете, които използват нестабилност и голяма волатилност на пазарите като основен модел за трейдинг на своите инвестиции, са достигнали исторически ниски нива на разпределение на средства към пазара и акции. Показател, че дори и алгоритмите в момента са в режим на недоумение как да търгуват. Големите залози, че чудовищните средства, които ще бъдат отпуснати, ще подкрепят покупките на фонд. Пазари не означава непременно, че пазарите не могат да паднат допълнително още в следващите дни, тъй като други инвеститорите първо започват да оценят икономическите щети. В момента вече сме извън този цикъл на масово освобождаване от финансови активи на големите хедж фондове. Сега вече става въпрос за крайния инвеститор на дребно, пенсионните фондове и така нататък, споделя Бибер. Всичко беше твърде бързо и за тези инвеститори, те все още не са се освободили от своите инвестиции, което означава, че следващата вълна разпродажби може да бъде предизвикана вече от ритейл инвеститорите, които те първа ще се опитат да се освободят от своите акции. Нека сега да обърнем внимание на наблюдаване в момента индекс в света. И какво ни казва графиката? Естествено, това е Dow Jones. Вече започваме да коментираме, ако забелязвате на уикли графика, тъй като движенията станаха толкова дълги, подсилени от High Frequency Trading, че преминахме отдели на уикли графика с единствената идея да бъдем по-прецизни. Виждаме, че пазарите намериха, може би, както казахме, подкрепено от фундамента, своето дъно. Технически той е подкрепен на практика от този диагонал и от този диагонал, който започва около 13-та година. При цена 18224. Фалшив пробив на този диагонал, може би обиране на стопове и връщане на цената
в зоната на 21 444. Тук е голямата чуденка на практика. Какво сега точно? Това ли беше? Това ли беше големия срив? Това ли беше големия спад? Да купуваме или да продаваме? Както коментирахме и от фундаментална гледна точка, твърде късно за продажби и твърде рано за покупки. Позитивни новини около петрола. Възобновиха се надеждите за сделка между Саудитска Арабия и Русия. Тяхната цел е да върнат цената на черното злато отново в нормата след зверското понижение от последните месеци. Президентът на САЩ Доналд Тръмп коментира, че сделката е близо. Може би до няколко дена, което ще сложи край на ценовата война, да се надяваме, която срина петрола до най-низките си нива от 2002 година насам. Саудитска Арабия отдавна се опитва да прокара сделка за по-дълбоки и продължителни понижения в производство. За момента не получават съгласие от енергийните министри. И това е несъобразено с ОПЕК, с цел да шокира пазара, естествено, събаряйки цените и покачвайки продукцията до рекордни стойности. При евентуална сделка между Саудитска Арабия и САЩ, разликата между търсенето, наранено от кризата, и предлагането, повишено заради ценовата война, ще бъде значително изравнена, което може да е причина за нов възходящ импулс в цените. Нека да погледнем графиката и да видим какво ще ни каже тя. Същото, което естествено ни казва и фундамента. Както ще коментираме и по-късно с нашия гост, цените на рекордно ниски нива. От години не сме виждали стойности от 25, от 20, 18, 25. Какво виждаме тук? Виждаме, че сме достигнали едно хипотетично дъно. Но това дъно на този етап е само хипотетично, тъй като цена от 10,30, ето защо, ето защо. Цена от 10,30 на практика е абсолютно реална. Хайде, дори и да не стигнем до 10,30, една цена от 17 също така е реална. Много специалисти смятат, че цената първо ще слезе до тези нива, между 17 и 10, и чак след това ще ребаундне в обратна посока отново нагоре. И това, естествено, е следствие на все още голямата паника, следствие на вируса. През изминалата седмица управителят на Централната банка на Гърция Янос Стурнарас предупреди, че Европа рискува да изпадне в нова дългова криза. Негативният сценарий е правителствата да не подкрепят действията на Европейската централна банка с общ фискален отговор. ЕЦБ планира да отпусне повече от 1 трилион евро за покупки на активи, заедно с други мерки за подкрепа на кредитирането и борба с икономическия спад. Въпреки това, отделните правителства не могат да намерят общ подход. Германският канцлер Меркел се противопоставя на идеята за така наречените корона облигации. Новото 20. А италианският премиер пък, точно обратно, Джузепе Конте, не е съгласен с много от механизмите на Европейския фонд за стабилност. В допълнение, Стурнара смята, че проблемите с дълговата устойчивост биха могли да възникнат отново, когато пандемията приключи. Това ще затрудни перспективите за нов растеж. ЕЦБ показа гъвкавост и горе-долу общ дух. Същия дух, гъвкавост и реализъм трябва да проявят и от другите европейски институции, смята Меркел. Перспективите пред единната валута остават разклатени и влошаващи се икономически показатели на стария континент вероятно ще потвърдят нисходящия тренд при най-търгуваната валутна двойка. Нека да я погледнем. Сега, естествено, уикли графика, естествено, най-очевадното нещо, че тренда продължава да си бъде къс. Да, наистина намери подкрепа при цена 1.0, грубо около 1.07 с два равни тика, който е изключително силен показател за обръщане на пазара. Но както виждаме, просто се върна в канала. В момента е в средата на нищото, е намидала в нулове.
в средата на този канал. Така че всякакви препоръки тук са глупави, излишни. И ако някой знае, каже, че знае, както казва Уорън Бъфет, ако някой каже, че знае какво ще стане утре с евро-долар, лъже. Така че тук, освен, че съм длъжен да предупредя, че това е нашето разсъждение и не е препоръка за трет, съм подкрепен от факта, че наистина не знаем на къде ще отиде евро-долар. Ще обърнем малко повече внимание на валутите, тъй като това е вашето желание. Паунд долар. Последните доклади сочат, че Обединеното кралство може да бъде затворено за 3 месеца. Затворено в кавички, естествено, като социалното дистанциране може да бъде наложително дори до октомври. Ако това е така, ударът за икономиката може да бъде по-голям от първоначално очакваното. През изминалата седмица почти 1 милион англичани са поискали универсалните кредити за социални плащания. Критиката и несигурността нарастват от гледна точка на това, че правителството не взема адекватни спешни мерки за справяне с ситуацията около COVID-19, колко познато от последните дни при нас. Намаленото търсене на долари от последните дни позволи на паунда да възстанови част от загубите си, но въпреки това пазарите могат да се върнат на траекторията поета надолу, което да изпрати цената на фондовите борси още по-ниско, а тази на американската валута аналогично към нови висини. За паунд долар това може да означава продължение на движението по посока нисходящ тренд и нека да го видим на практика как изглежда. Ето го дъното, което намерихме при 1.1440 грубо. Картинката е подобна на евро-долар, не съвсем същата, но подобна. Два рамитика долу, естествено силен, оптимистичен зелен бар, който отново достигна до средата на нишето и в момента имаме нов бар, който не знае просто в каква посока да продължи. За нас лично като трейдери това не е препоръка. За нас лично като трейдери тренда си е къс. Това означава, че хипотично, това е weekly графика, в много дългосрочен план, дори и паунда да се качи до от порядъка на 1.30, в крайна сметка той ще продължи нисходящото си движение. Да изкоментираме една нова акция от нашия watchlist, Colgate Palmolive. И така, данните, обхващащи всички търговски обекти в САЩ за тази акция, бяха публикувани във вторник и за пореден път видяхме огромни увеличения на годишните печалби в много категории, като хранителни стоки и домашни потреби. Най-силно впечатление направи Colgate Palmolive, чието продажби скачат с 48% спрямо миналата година за 4-седмичния период, завършващ на 21 март. По категории, най-голямото повишение идва от продажбите на дезинфекциращи препарати. Естествено, ясно защо, като те регистрират ръст от 160%, докато миещи препарати се покачват с нови 75%, а пастите им за зъби, които всички познаваме, с над 45%. Както знаем, това, че пазарите падат и са несигурни, в никакъв случай не означава, че няма отделни акции като тази, от която да се възползваме и да извлечем печалба. В случая с Colgate Palmolive, силните печалби значително ще повишат интереса, силните им техни печалби значително ще повишат интереса от страна на акционерите, дори при нисходящия пазар, в който сме в момента. С липсата на прогрес относно вируса, със сигурност търсенето на тези стоки ще остане високо и в близко бъдеще да погледнем графиката. Какво ще ни покаже тя? Ето го. Тук говорим за месечна графика. Тоест периода е изключително дълъг. Вижте какво се нарича успешна компания. Абсолютен пример за успех в бизнеса и още повече в такива трудни времена, като сегашните. След корекция до отпорядъка на 57, 50, 56, която направи в
тази зона са 4-те равни бара долу ниско, подкрепен от силния технически диагонал. Цената отново се изстреля, като надхвърли FIBOR 65.85 и отиде в някакви висини от порядъка на 72. Това не е препоръка за трейд, това е мисленето на Варче Финанс и нищо повече. Но тази цена, около 64-85, където в момента е коригирала в тази зона, е една прекрасна възможност за нови покупки. За нас не е препоръка за трейд. Защо? Защото имахме изключителен спайк, който наподобява стоп хънтинг. След този диагонал, тази ясна техническа подкрепа и тези 4 равни бара, 1, 2, 3, 4, които виждаме, бяха достатъчна причина цената да се изстреля нагоре. Това не е препоръка за трейд, това е мнението моето и на Варче Финанс. В момента сме на едни чудесни нива за нови покупки от порядъка на около 63-64, по простата причина, че тук всички виждате този спайк, който това си е чист стоп хантинг за мен. Всички знаете какво е стоп хантинг, няма да го коментираме. Което допълнително предполага, че тази зона около 64 е 62, 63, 64 е една много добра цена за покупки, но това е само нашето мнение. Днес на гости ни е господин Преслав Райков, старши риск анализатор в един от най-големите комодити играчи. Здравей, чуваме ли се? Малко е странно, за първ път през Skype, чуваме се прекрасно. Радвам се, че си ни, макар и виртуално на гости. Благодаря и аз за поканата. Така, да започнем с един малко по-лош въпрос. Какво като цяло очакваш от пазара на суровини в следващите няколко месеца, свързано с кризата, която имаме в момента? Относно ситуацията, която е на пазара, очаквам средносрочно и краткосрочно пазарите на суровини почти в цялата си част да вървят стремглаво надолу. От индустриалните метали, които знаем забавиха страшно много и ще забавят тепърва търсенето, към някои от така селскостопанските суровини, по-редките суровини, така че очаквам пазара да върви надолу. Отделно, че влизаме в големия така комодити цикъл, който е белязан от тази криза с този вирус, така че пазарите за момента вървят надолу и очаквам да продължат да вървят надолу. Добре, каква е логиката да вървят надолу, след като имаме криза? Няма значение каква е причината, за която. Специално суровините да падат в същото време. Не би ли трябвало да бъде обратно? Каква е логиката? Логиката на пазара е, че повечето от суровините се генерират така от чисто търсене и предлагане и баланс на пазара. Много от суровините в момента, търсенето знаем с стопираната икономика, замръзна и то, само да кажем, индустриалните метали, алумини и мед, метали, които се използват в машиностроене, в автомобилния сектор, продължават спада си, който започна не от сега, а доста по-напред. Пак казвам, това е големия така комодити цикъл. Така че една криза икономическа такава от такъв мащаб генерира това търсенето на такива суровини да намалее и те съответно спадат като цена. Когато имаме икономически ръст и подем и бум, хората търсят, строят, правят нови капацитети и суровините се покачват. Добре. Изцяло основано на търсене и предлагане. Точно така, да. Добре. Да продължим с нещо съвсем конкретно. Подготвил си ни няколко твои конкретни графики за петрола, ако може да ги видим. И ще те помоля да ги изкоментираш и да ги разтълкуваш. Да, надявам се вече зрителите да ги виждат. Подготвил съм, конкретно не е цената, това е фьючерсната крива на петрола, нещо, което на пазарите на суровини е много важно. Фьючерсната крива определя нагласите на пазарните участници в следващите 6 до 9 месеца.
нещо, което може да се види как се позиционират те към пазара. За момента петрола е на рекордни дъна, от около години не сме виждали такива стойности. Знаем там, без да влизаме в подробности, сделката Саудитска Арабия, Русия, коронавируса, който много тежко удари пазара. Така че зрителите могат да видят фьючерсната крива на петролните, в ляво е на щатския, в дясно е на Брент. Така нареченото контанго, и то контанго с такъв голям скок, че фьючерсната крива предопределя повечето от участниците в момента да заделят тази суровина, да я складират. Частно ситуацията на петрола е доста тежка, защото въобще инфраструктурата за складиране, това са петролни танкери, резервуари в рафинерии, отделни такива фасилитета за... Знаеш, на мен ми е много интересно, аз съм сигурен, че и на трейдерите ще им бъде страшно интересно, да обясниш логиката на изпреварването на петрола с матуритет 3 месеца, и той е с 6 месечни, и той е с 12 месечни. Когато едната графика изпреварва другата, какво означава и така? Това е много интересно. Това е ситуация на фьючерсния пазар, който, ако вземем така нареченото cost of carry, т.е. разхода да съхраним суровината във времето, било то за 3 или 6 или 12 месеца, и тогава да извадим на пазара с виждане, че ще поскъпне цената, това отразява фьючерсната крива. Когато цената или cost of carry на суровината... Ако може да видим графиките... Отново. Предопределя, да, надявам се, че виждаме графиките. Когато предопределя такъв пазар, в който съхранението на суровината и прехвърлянето и 6 или 12 месеца напред е по-ефтино, е по-скъпо от текущата спот цена, тогава и кривите са такива. Пак казвам, това е огромен индикатор за пазарите, за трейдерите, които търгуват. Хубаво е да не гледаме само спот цената. Спот цената е момент на снимка на събития, които са се случили и са се развили така, преди нашето знание какво се е случило на пазара. Фьючерсната цена, пак препоръчвам да се гледа, и тази крива говори много. Обратният вариант е така наречената backwardation, в която... Това е нормалната крива, в която спот цената е по-висока На тази графика ние нямаме спот цена. Ти си направила една много хубава графика, където се вижда, че, например, 12-месечния фьючер си стегля пред 6-месечния, а 6-месечния изтегля пред 3-месечния. Това е много показателно, нали? Да, точно така, защото това показва, че очакванията на трейдерите и въобще на големите участници на пазара са цената да се възстанови в този диапазон. Тоест, те очакват 12-месечния фьючерс изтеглен като цени над 6-месечния и над 3-месечния. Тоест, те със сигурно знаят, че в близко бъдеще цената на близките контракти, така да ги наречем, примерно 3-месечния, ще е по-ниска. Тоест, в краткосрочен пазар мащаб пазара ще спада. Супер, разбрахме. Добре, беше много полезно. Да минем нататък. Друга много интересна графика и анализ, който си ни подготвила, за какаото. Ако можеш да го видим, да го изкоментираш. И да кажеш защо точно какаото си избрал. Какаото е суровина, която е така доста сладка. В моята работа се занимавам доста активно с какаото и следя тази суровина. Изключително интересна е. Предполага доста възможности за търговия. Самия пазар отзад е доста интересен. А и хората, които обичат така шоколадови изделия, шоколад и въобще тази индустрия, ще им бъде интересно да видим как анализираме пазара. Чисто от гледна точка на един голям комодити трейдър. Добре, защо пада какаото? Всички виждаме графиката. Защо пада в момента? Да, падна под ценовия канал. Първо пада поради спад и страх от търсенето, породено от COVID. Второ, какаото е доста сезонна стока, суровина, която се движи от така сезоните и от климатичните условия в основните страни производителки. Това са Кот д'Ивоар, Камерун, Гана, най-големите. Така че ако имаме повече добив и по-голям добив на какаови зърна,
цената започва да спада. От другата страна е търсенето на големите шоколадови производители, на компаниите, които използват тази суровина, което търсене с текущата криза е доста лошо афектирано. Много от тях дадоха прогнози, че шоколада като антидепресант и антидепресант и тя се води така наречената semi-luxury, полулуксозна стока. Т.е. хората в криза може би ще спрат да я купуват или ще минат в по-нисък ценови клас, което афектира търсенето от страна на какао с големите производители, като Монделес, на Нестле, Линд, всички тези, които ние познаваме. Какаото се върна, наистина слезе под този ценовия канал, гледайки графиките под всички и краткосрочни, и средносрочни, и големите Moving Average, MACD е... Добре, извинявай, че те прекъсвам. Би ли препоръчал на трейдерите, като как изрично подчертавам, че това не е препоръка за трейд, а това е лично твоето мнение? Като специалист, би ли ги посъветвал как точно биха могли да извлекат печалба от какаото? Какаото, ако го погледнем малко на по-низкия фрейм, след като спадне под този ценови канал и мине, има две подкрепи, оттам има доста добра възможност за покупка, защото идва Великден, сезон, в който големите шоколадови производители увеличават много производството на шоколад поради този сезон. Колкото и да е потиснат от вируса, ще има така голям скок на цената, така че добра възможност за вход е може би цена под около 1700 паунда. Това говорим за лондонското какао, защото също се търгува и в щатите, но там ситуацията е същата. Фичерсна цена. Тези, които нямат фичерсни цени, имат само спот, как биха могли да се облагодетелстват? Имат спот наистина. Нека да следят 1700 цена паунда за метричен тон е това. От тази цена, ако кризата продължи, ще бъде ясно до тогава, когато цената достигне. И видиме продължаващ спад под 1700, мисля, че е много добро ниво на покупки. Отделно е огромен макрофактор, който е интересно да споделим. Големите производители на какао се събраха в нещо като ОПЕК на какаото и искат да наложат минимална цена и цена, която повечето производители да заплащат за това какао, която е около 2600 долара за метричен тон. Беше отхвърлена от големите шоколадови производители, но тези страни настояват това да се случи. Подписано е, регламентирано е. Така че аз мисля, че цена под 1700 паунда, пак казвам, за тон е много добра цена за вход. А след това виждаме, ако виждате графиката, надявам се я виждате, движението в канала нагоре е доста прогресивно и да следят сезонността на какаото. Какаото е така суровина, която се влияе много от сезонните фактори, търсене и предлагане. Преди Коледа има изключително голям бум на търсене, съответно на цената. В момента много от големите производители започват покупки, за да използват тази ниска цена от спада от коронавируса и джира. Отделихме предостатъчно внимание и всички разбраха къде могат да се позиционират. Пак повтарям, че това е твоето мнение на специалист, на сериозен специалист, доказвал се в тази област, но не е препоръка за трейд. Всеки сам си преценя. Нали така? Така, точно с какво така искаш да продължиме? Злато, мед, всички това са интересни комодити, с които представляват интерес за трейд, така че... Ами нека с златото, защото златото... Добре. Как виждаш златото в следващите 3 месеца? На криза аз мисля, че в следващите 3 месеца, поне следващият месец, ще има корекция надолу, която корекция започна още месец преди това, когато златото очевидно беше прекупено от всичките панически страхове, подмина 1600 долара за унция, достигна почти 1700, след това започна корекцията, която аз мисля, че ще продължи поне месец още и златото ще се върне отново към 1500. От там нататък мисля, че е добра възможност зоната около 1500 да се използва за сделки,
за влизане нагоре или за покупка на физическо злато. Много хора прибегнаха. Защо смяташ, че първо ще коригира надолу, а след това ще се качи? Каква е логиката? Към момента бягството към кеш от почти всички огромни пазарни участници, включително и централни банки, които спряха покупката на физическо злато, предопределя златото да коригира, голям обем на злато да се върне в пазара, понеже първите дни от една така криза, каквато е тази с COVID, предполагат хората да бягат наистина към кеш. Златото, колкото и да е ликвиден инструмент, се трансферира в кеш. Но пък след това страха от идващата рецесия, нека да се надяваме, че няма да бъде толкова голяма, но аз се съмнявам в това, поражда хората да търсят запазване на стойността. Краткосрочната корекция в златото е търсене на кеш, дългосрочната прогноза за покачване е съхраняване на стойност. Това е ситуацията при злато. Ще ти задам един много трейдерски въпрос, който всъщност не е мой, а е на клиенти-трейдери. При теб конкретно, кой тип анализ е с по-голяма тежест при подбор на активи? Фундаменталния или техническия, имайки предвид тези всички комодити, за които говорихме до този момент? Кое натежава, техническия или фундаменталния при теб? Основно технически анализ. При комодити бих казал, че това е основен анализ. Аз се водя и почти всички колеги, които работят в този сектор, трейдери и големите производители, се водят по технически анализ. Там наистина търсене и предлагане, производство, пренастройки на заводи, прехвърляне на различни площи с посеви води пазара. Техническия пазар, да, ползва се въобще не толкова, колкото при другите финансови активи. Така че основно, когато търгуваме комодити, трябва да сме много-много добре наясно с пазарите, с факторите, с търсенето, предлагането. Добре, понеже времето напредва, би ли казал няколко думи за метта? Какво смяташ, че, понеже в това предаване не сме коментирали мед, мисля, до този момент? За мета, казах, тренда с индустриалните метали върви надолу. Мета ще се повлияе изключително много от автомобилния сектор. Сектор в Европа, който замръзна, в световен мащаб също замръзна. Така че мета, тя е индикатор на големия комодити цикъл. Аз мисля, че ще спадне още надолу. Колко надолу, въпрос е на възстановяването от кризата. Мета реагира малко по-бавно след като тръгне възстановяването. Тя не е водещ индикатор за така широкото възстановяване. Когато поръчките се задвижат, когато заводите отново започнат да работят, мета започва да бележи и големия тренд. За момента мета, заедно с другите метали, я виждам надолу. И то доста надолу. Добре, и последният ми въпрос към теб беше наистина полезно. Много полезно. Последният ми въпрос пак е от клиенти. Как ти подбираш своите инструменти за търговия? Разбрахме, че технически анализ ти е приоритет. Окей, но добре. В техническия анализ, в частност технически анализ, какво гледаш точно, за да вземеш решение за покупка, например? Основно, да, когато използвам и технически анализ, най-основните нива на подкрепа, тези, които са психологически граници, тези, които са предопределени с някакви пазари, както казахме сега за какаото, тази цена от 2600, това със сигурност се гледа. Гледам обемите на търговия. Обемите на търговия е хубаво много така трейдерите да преценяват какви обеми виждат на екрана, дали виждат обемите си от брокера или на пазара отзад, в повечето пъти е на брокера, но обема на пазара е изключително важен. И ценовите канали на големите трендове, говоря за дневни графики, говоря за седмични графики. Всичко друго при комодити за краткосрочна търговия и чисто спекулативно е прекалено рисково и този пазар, който е движен основно от макрофактори, от фундамент, не реагира така, както повечето пазари сме свикнали да търгуваме, валутни двойки или други финансови инструменти, така че бих казал основни нива на търговия, ключови трендове и обема на пазара.
Моя виртуален гост днес беше господин Преслав Райков, старши риск анализатор в един от най-големите кумовите играчи, на който няма да спомена името. Това беше предаването Инсайдър с мен този път. И този път, Бисер Варчев, надявам се да съм ви бил финансово полезен. До следващия път. Успех, трейдинга и здраве!